За време да разберем тази истина и да дадем възможност на Украина да изпълни това, което е необходимо. Въздушната отбрана на Украина трябва да бъде основен приоритет. Трябва да сме сигурни, че въздушното пространство на Украина е защитено. И нека да бъде ясно, кристално ясно, че Украина ще бъде по-слаба, че ние ще няма да можем да печелим доверие, ако продължаваме да подкрепяме Украина с половинчати мерки. Колеги, нека да сме сигурни, че това е онова, което трябва да направим. Вижте как Русия поглежда и към нашите страни, как напада нашите демокрации. Не с танкове и въпреки това, всеки ден ние сме изложени пред широки кампании за дезинформация, политическа корупция, десетки хиляди кибератаки, целенасочени убийства, действия на саботаж, терористични действия, палежи, експлозии и всичко това се случва на територията на НАТО. Така че нека да ускорим реакцията на тези неприемливи провокации на Путин, които са насочени към границите на НАТО. Ние сме напълно солидарни с нашите съюзници Естония, Финландия, Литва пред лицето на тези нападения. Русия не е сама. Путин си създаде клуб от автокрации, където неговите приятели, диктатори в Минск, Бейджин, Пекин, Пьонгян и Техеран организират ежедневно кампания с цел разединение на нашите народи и в крайна сметка с цел унищожаване на демокрацията. Тази година е годината на огромни опасности. Автократските режими в Китай и Русия палят смъртоносни конфликти в Близкия изток и Африка. Половината свят провежда избори. Много скоро и тук, в България, ще има избори за Европейски парламент, в Обединеното кралство, в Съединените щати, сред нашите партньори в Грузия и Молдова, където демокрацията е твърде крехка. Автократските режими виждат тези избори като цели за нападение, цели, които трябва да ни направят по-слаби. Така че нашият отговор е да защитим демокрацията. Трябва да разбираме тази заплаха и нашето послание е повече от ясно. Безопасността и сигурността днес не са свързани само с войните, но и с отстояване на нашите демокрации и нашите институции. Трябва да е пределно ясно на нашите противници, че нашата решителност да отстояваме демокрацията е по-голяма от тяхната решителност да я унищожат. Ние сме обединени от ангажимента, който сме поели чрез договора за НАТО, да опазваме пред общото наследство и цивилизацията на нашите народи, въз основа на принципите на демокрацията, личната свобода и върховенството на правото. Днес НАТО отбелязва своята 75-та годишнина и са необходими не само думи, необходими са и действия. Време е да се създаде център за демократична устойчивост в централата на НАТО. Това трябва да се направи и разчитам на вашата подкрепа. Скъпи приятели, нашият отговор на историческите предизвикателства е това, което ние трябва да постигнем за 43 дни, за да осигурим пълно единство и пълна решителност на Алианса. Те трябва да изпълнят ангажиментите, които са поели и да покажат колко подготвен е Алиансът, за да изпълни своята историческа роля. Новите възможности за осигуряване на сигурността в НАТО трябва да бъдат показани. Трябва да постигнем поне 2% от БВП за военни цели.
трябва да покажем на срещата на високо равнище в Вашингтон, че НАТО е подготвен за следващото поколение. Ние подготвяме НАТО за следващите, за бъдещето. И това е много просто. НАТО трябва да бъде алианс в защита на нашите демокрации, решен да защитава всеки сантиметър от нашата територия по смисъла на член 5. Ангажимент да бъдем с Украина до победата и след това. Очаквам с нетърпение да чуя това от нашите държавни и правителствени ръководители във Вашингтон. Колеги, трябва да подкрепим онези, които имат желание да се присъединят към НАТО, които имат желание да се присъединят към нашата изключително уникална общност на демокрация. Нашите домакини в България показват своето силно приятелство. Благодарим господин министър-председател, госпожо заместник-председател на парламента, скъпи Даниел. Благодарим ви и по-конкретно за ролята, която страната изпълнява в Черноморския регион по отношение на Западните Балкани и не само. Днес нашите приятели от Швеция участват за първи път в нашата сесия като пълноправен член. Добре дошли от името на всички ваши нови съюзници. Вашето членство прави НАТО по-силна организация. Обаче, трябва в скоро време да приветстваме с добре дошли и Украина. Мястото на Украина е в НАТО. На срещата на върха в Вашингтон трябва да кажем ясно, че членството на Украина е тръгнало по един необратим път и че всички ние ще помагаме тя да постигне тази цел. Скъпи колеги, като парламентаристи в НАТО, ние представляваме 1 милиард граждани в Алианса. Ние сме решени да участваме в оформянето на Алианса за следващите поколения. Алиансът трябва да отстоява нашите демократични ценности, защото това ни прави уникални. Това ни прави силни. Един за всички и всички за един. Благодаря ви.